Здравейте, драги зрители, името ми BG Player и добре дошли в League of Legends патч номер 5.13. Реших да почна да правя клипове заради NoTech, защото той ме вдъхнови, гледам постоянно клиповете и също гледах стрима му на Monstrum и искам да кажа NoThanks, браво, за дето превъртя Monstrum на 10 се справи с играта. Но, сега ще върнем на League of Legends. Както виждате, новия патч, има патч Rose 5.13, така, айде да започнем с първото, това е Game Systems. Така, сега, първо са променили всички AP айтеми, т.е. това отговаря значение на всички AP кампове, така, тук пише да се поправим бък с ударя шапка за 120 AP. Така, първото за шампионите. Новият шампион Таун Кенч ли, не мога точно добре да го прочета, ще бъде пуснат в по-късен етап на този патч, така че още няма да бъде пуснат. Така, след това Еко. Ще бъдат циганини и... не, той е негър, да, той е негър. Пише главно са проведили нещо за атаката на Еко. Фреймовете е по-добре поправена, за подобрене. И recommended айтемите му са променени. Добре, така, Джейс. Те го бъфнаха последния патч, а те само са му променили такова, бък са поправили. Бък, където ултимата на Джейс, бонусите му са 5, 10, 15, отколкото 6, 11, 16, така. Калиста. Калиста. Така, Basic Attack Ratio, това е... променили ска от 1.0 Total Attack Damage, са го променили на 0.9. Тоест, това е мъничък нърв. Базово АД от 53 на 5 са го направили 57, добре, бъфтали си малко АД-то на касартите, това е без рунимастерита. Също бъфтали АД-то как расте на левели от 3.25 на 3.50. Добре, това е малък бъф, но се променили Q-то. Вече Q-то и не може да се пуска, когато тя ще дашва, когато ще скача, нали? Или напред, или назад. Това е гайчко на Калиста. Тук гледам, че Кейл са променили ето и. Новото е бейск атаките на Кейл нанасят 10, 15, 20, 25, 30 плюс 0.15% от ability power. Magic damage на хит. Но са нъртали от 0.25% 0.25 ability power на 0.3. Това е малко гален нърт на Кейл. Така на Кенен. Тук са поправили главно бъгове, така че не мисля, че нещо трябва да говорим. Главно, за Наутилиус, ето му са променили. Така от демидж на първата вълна от 60 на 100, 140, 180, 220 са го сложили на 60, 95, 130, 165 и 200. Добре, Low Levels, малко са му нърфали първата вълна демидж. Така, максимум демидж 90, 150, 210, 270, 330 са го направили на 90, 142 и цяло и 5, 195, 247, 5 и 300. Да, това е малък нърт на Наутилиус, но не мисля, че ще му се отрази кой знае колко. Така, Рексай. Райто, защо бе? Райот? Защо още ти трябва да нърсате този Рексай, горкото същество? Нъртали са от W-то. Но радио се намалена от 200 на 160. Това не мога да го разбера. Нъртаха първоначално Райс, като го пуснаха беше Рексайде
Като го пуснаха, беше един от най-силните джагуари, много добър беше джагуар. Сега нъртнаха го добре, сега пак да го нъртнат. Не мога да им разбера лойката. Нъртва чам, още го нъртнат. Не мога да разбера просто. Ред, поне искам в следващия паш малко да го бъфтите Рексая. Защото той нърв, те ви направо го направихте на нищо, мога да ви кажа. Един от най-добрите джагуари ви го направихте на нищо, той Рексай. Така, Сиджет, така. Base Magic Damage, той е танк, миризливеца. От 30 е увеличен на 32,1. И Magic List, който расте на левели от 0 се стана на 1,25. Тоест това е доста добър доста добро бъвче за танка. И ето му, Rule Duration, преди било една секунда на всички левели, сега се увеличили от 1 на 1,25, на 1,5, 1,5, 2 секунди максимум. И някакъв друг бъв са му сложили, то не е бъв, някакъв бонус. Че когато Сиджет сега се смее, когато пусти ето на енеми, на опонента. Така, Скарнер. Не съм го цъкал, но като гледам някакъв бъг са му оправили. Сидра. Тук доста бъгове са и оправили, с улта, с всичко. Чакай, какво? Тук гледам за страната на Ясо и на Браун, че кюто на Сидра, т.е. топките й, когато са пуснати с ето и, сега се спират вече с Ясут, с даблото на Ясо и с ето на Браун. Тук бък, Ют, значи, неща, които са стават с кюто и, не са вече нокбакнати назад. Това е гадно, това е гадно. Добре. Да, за това го... и Ултай вече се спирал W-то и на Ясо и от ето на Браун. Това е малко гадничко, не са. Добре. Треш. Тука бък. И хука, когато... Нещо запасива са му пипали. Hook, line, scuttle crab, now spouse, soul. Скраба, на реката, когато трябваш го убие, даже сега спалва душичка. За неговата пасива. Така, еш W-то му, гледам така. Изпит light words. Вече W-то му фелера не се диспаунва. Поради когато трябваше в пътуването към неговата девсета Старгет. Точно мога да ви го преда, за което се извинявам. Но тежко чакавам как не мога точно да го преведа. Вейгар, Бърбив Мидлейдър. Така, вече улта му расте на база на АП-то на Вейгар. Тоест, на 1000 АП Вейгар ще има някакъв гигантски улт. Тоест, така не го разбирам. Добре, Хизал. Значи Райт се опитват да убие АП Хизал. Като гледам са намалили АП-то на W-то на Хизал от 0,7 на 0,5. Така, Зилиан. Вече W-то на Зилиан не може да бъде пъсто, когато са пуснати двете кюта на Зилиан, едното кюта на Зилиан, бобичката и ето. Плюс това Резрел, за този ски нещо, за анимейшните са променили визуалните ефекти. Тук за Джъгър айтемите са променили, нещо са пипали сигурно. Да. Старите го хит демидж от 25 на 32 говорим за Devour Smite. Large Boss Stack, тук става към Partake Down. За kill или assist.
Epic монстъри, един стак на кил навсава на 5 стакове на тейкдаун. И шампион 2 стака, тя дава 1 стак и редичката 1 стак, тя дава 2 стака. Какво някакво куче са добавили, бе, драги зрители? Призрачно куче. Когато си стаквате деволъра, ще бъдете последвани от призрачно куче, което ще расте с стакове. И това ще е интересно, драги зрители. We're gonna combine. За 300 стака кучето merges with the wilder and the devourer. Нещо, мисля, че кучето се свързва с деволвера и се трансформира в нещо, явно. Hunger, това мисля, че ето, не. Това е една от репликите на Warwick. Аха, и Phantom Hit. Every other basic attack triggers от hits twice. Това е доста... Това ще е, драги зрители, доста хубаво за Warwick, защото всички джъглери, дори които ползват Devolver, защото така, basic attack, те ще имат hits ефекти 2 пъти. Тоест, като това иска да кажа като за Бътризъра или Frozen Mallet. Така, сега за Ruglaive и чат прав. На пъта. Значи пъта е от 40 е правил 50. И Spellblade Rage от 0.75 Аде направил Ада. Това е странно. Тук бък са поправили. Сега за Righteous Glory. Така. От Righteous Glory са нъртвали хелта от 600 на 500. Кулдауна от 60 секунди са го направили 90 секунди. Това е малко гален нърв на Righteous Glory Rito и не за това не мисля, че е подходяща идея. Това е само моето мнение, нали? Сега. Spirit Visage. Да, наистина това е доста голям бъф на Сурака. Хилинг бонуса 20% до self-healing и вече дава 20% на всички хилвания. Това ще е сериозен бъф на Сурака, ако се купи Spirit Visage. Сега за апа айтемите. Blasting Wand, любимото ни, вече струва с 10 голд по-малко. 860 голд са го направили на 850 голд. Това е даже доста хубаво. Така, голямата пръчка. От 1600 голд са го направили 1250 голд. И вече не дава 80 ability power, дава 60. Отчасти, не знам, ако това ще промени чапката Рабадон, не ми ще е добра идея. Защото аз присъв бях свикнал с тях ви. Шапката. Така. От 3300 голд базова цена, вече 3500 голд. Това доста мисля, че не е добра идея. Така, при беше Large Rod с Blasting Wand и 840 голд. Вече Large Rod, Blasting Wand и Amplifying Tome и 935 голд. И вече не са променили 120 Ability Power, пак е 120. И Ability Power Boss от 30% са го направили на 35%. Тоест, това е балък бъф на Рабадон. Вече няма да ви увеличава, това е пасва на Рабадон, няма да ви увеличава път с 30%, с 35%. Така, сега Зория. Така, Зорията от 3300 голд, базово трябва да са го направили на 3000 голд. По-ефтига и до апъто са го нъртали до 120 на 100 апа. Едното за другото. Така, Луден Секо. Така, Луден Секо са го направили по-ефтико с 300 голд, а 3000 голд от 3300. Апъто е нъртват от 120 на 100, но Movement Speed е бъфнат от 7% на 10%. Сега, не мога да разбера защо бъфвате Movement Speed-а.
На кого пука за муве спида вез за пъто. Странна лойка. Тоест по тази лойка, айде да нърваме пъто на луне секо, а да бъфваме муве спида. Ево, кятира лойката. Така, релай с Crystal Scepter. Сега. Вече струва 3000 голд от 2900, а Build Power не е променена 100 си е, хилата не е променена 400, но рецептата как се прави Relay Crystal Scepter е променена. Привеш Giant Belt, Blast Equal, Amplify Tome и 605 голд, сега Giant Belt е голям War Shot и Amplify Tome и 715 голд. И вече слова е направен на 40% от 35%. Това е бъфтър с слова, арея словете е направен на 40% от 15%. Това ще е като цяло мисля, че и бъф за Арито, защото тя като ути с Тибърс, ако има това айтем, ще ги словали опонентите доста добре. Демиджа на мултихитове или овертайм хитове от 15% за 1,5 секунди, вече е 20% за 1 секунда. И се добавя някакъв два нова ефекта. Само Minions, например Улта Мордекайзер или Ари Ултай, сега слова 20% за 1 секунда. Да, така си измислих. И на Crystal Scar, но не ще са добавили там на този мап. Така, Arcadian Staff. Вече са 3000 голд на ден 2700. При беше Тир да гаде с Blasting Wand и 1120 голд, вече е Тир да гаде с War Shot и с 1030 голд. И вече пъто от 60 са го направили 80. Това мисля, че е добро. И сега се е Брас от 60 път са го направили 80. И защото можем. Добре. Rot of Ages. От 2800 голд са го направили на 2700 голд. И от 450 хелт, базов хелт са го направили на 300 хелт. И от 450 мана са го направили 400 мана. Така, хелт гроу, как хелт расте, това не е променено. Маната 20 мана на минута, вече 200 мана след 10 минути, т.е. да, и вече 40 на минута, 400 да... Значи, те така реално бъфват Рай, защото маната му за него главно е базирана на демиджа му. Тоест, иска да кажа демидж, че е базирана на маната. Тоест това, тъй като аз мейвам Рай, си мисля, че това ще е доста хубаво бъвче. Build Power 2 на минута, 20 така, 10, вече 4. Добре. Хелт за мана и АП, това е добре. Така, Halting Guys, маската. От 1480 голд, тя е направена на 1500 голд. Това не мисля, че имаш лойка. Вече на Land Restorement от 2900 голд, мисля, да. Е направена на 3000 голд, вече преди рецептата е била Halting Guys, отгоре ми за ето това. С Amplify Toss 980 голд, сега е Halting Guys, маската. Блястиклът и 650 голд. И вече дава 80 апъл, а не 50. Void Staff. Вече струва, преди била 2295 голд, сега е 2500 голд. И дава сега 80 апъл, преди е дала 70. Така. Nashor's Tooth. Така, преди е струва 2920 голд, сега са 3000. Атак спир е намален на 40% от 50 и Build Power е увеличен на 80 от 60. Така. Will of the Ancients. Да видим какво се направи с Владимир. Spell Map е направен на 0% от 20. Сега ще кажа някой, не, Владимир рип. Но чакайте. Имат нов пасив са добавили, Трубот и истинска кръв. Че вашите абилитита или магии ви хилват за 15% от демиджа направен. 30% за всички магии, т.е. това ще е точно добре за ето на Владимир, където цяло няколко таргети или за W-то или улта му. Така. Морем ловиком.
Малко два айтема ми останаха. Мърмолови куб и чашката. Така, мърмолови куб, средата не е променена, само че рецептата. При беше правен с Codex, една книжка, формител идол и да, и 880 голд. Сега вече правиш ходи формител идол и с Amplified Tommy и 445 голд. Така, Атес и Грала, нали, чашката. При цената не е променена, само че рецептата. При била Фредиш Кой с Charlie of Harmony, 980 голд. Charlie of Harmony, това е оная... това е само, че... оная чашка, мъишката, по-малката чашка. Това беше сега го направили, Фредиш Кой с Charlie of Harmony, при 45 голд. Значи, ето те го пишат. Да, също еш като мърмолови куб, само че чаша, реално. Добре, тук се трябват туретите. Инхибитор, първата кола е Лаванъртът и Хелта. При беше 1850 хелт, сега е 1650. Не мисля, че беше добра идея да слагате Riot трета кола. Не мисля, това не ми хареса на мен. Защото това провали много неща. Втората кола от 2050 голд, 2050 живот, извинявам се, драги зрители. Хелта направи на 1850 живот. И туртите, колите на хибитора от 2350 живот са равнарствате на 2250 живот. Така, лашо да... Той се трябва да... И сега, вече го има, вече го има в Twisted Rewind с Crystal Scar. Добре, тука. За тая шапката, къде замества зонията, вече е 3500 голд, а не както преди 3450 голд. И вече билда и е променен, нали, рецептата. Преди беше Seekers Armguard с Blast Iglet и Amplified Tommy 1045 голд, сега е Seekers Armguard, Large Shot и 1050 голд. Те се го прави като предишната зония. Crystal Scar, Ладесеко, вече го има на Crystal Scar, Ладесеко. Така, променените визуални ефекти са променени по Нуно, по Rumble, по Швана и по Брат, само че него от W-то са променили на визуален ефект. Така. Чай, нещо за пачинг. За пача, как се пачва. Една специфика беше в долните си файлс. Не вижда, да аз това го забелязах. This is a basic quality change to the patcher pause. Когато пача пауза и почва download новите файлове и каза Amplify Patches instead of show. Вместо да показва 0 кбайта download speed. Да, това е доста добро. И не съм благодаря Riot за това. Така, бъг фиксове, тук са има, нали? И тук пише сега кои скинове ще идват. На Соба Бастър Шеф. Това мисля, че ще го купя този скин. Джетъл Вегдар, яко сладко скинчи. И тук хрома паква на Барт. Ще пускат. На Картус. На Dread Knight. Това са скинове хрома паква на Dread Knight Nasus. Добре. Мисля, това е всичко от патч 5.13. Дано да ви хареса. Ще правя клипове да влежат страшни игри, всякакви други вид игри. Сега искам да попитам един приятел, какво мисли за патч ноутсовете? Само Никола, какво мислиш за промените в патч 13 за апа айтемите главно? Ами, да, така е. При личвеш беше много по-лесно, прецакаха като цяло. Да, DFG-то, Deathfire Grass Cup. Да. И 120. Това, за 100 айтем Леблак беше много силна. Но как, да, вече го махнаха и това. И Clarity махнаха, в смисъл, Revive, да, Revive.
Не знам просто Riot какво им става напоследък. На мен много се дразни за този нърф на Rek'Sai. Да, така е. Но на мен ми харесва бъфа за Archangel Staff, защото и на Rod of Ages, защото така, на Rod of Ages бъфват маната, повече мана ще дава и повече апът, това е добре за Райс, защото знаеш че аз пейвам Райс и нали, демиджа на Райс се базира на маната. Мисля, че това е доста по-хубаво бъфче на Rod of Ages, но и на слова на Revice Crystal Scepter, но както ви казах, има неща, които са нъртнати прекалено много. Така че, мисля, че ще и това за мене. От мене всичко. Добре, драги зрители, чао от мен. Очаквайте други клипове. Чао.